Здравейте! Вие сте на канала Питай Тарото. Днес смятам да положа основите на едно видео, което да стане регулярно, да снимаме всяка седмица. И то така да ви даде насоки в работата и в любовта през идната седмица. Именно за това съм избрала видеото да бъде неделно, да го кръстя неделно и в него да разгледаме какво ми предстои през идната седмица в работата и в любовта. Ще бъда благодарна, ако се абонирате за канала ми. Той е съвсем нов. Сега започвам да се развивам. С карти Таро се занимавам от 3 години. Те са моя страст и предимно се изявявах преди в TikTok. Така. Ще започнем с въпроса какво ми предстои в работата. Така, помислете си за вашата работа. Помислете си за това, което ви предстои във вашата работа тази седмица. И да видим какво ви предстои тази седмица във вашата работа. Тази седмица вашата работа ще е необходимо да вземете едно ново решение. А може и чисто да бъде нова идея, която ще ви върхлети. Нещо съвсем ново, съвсем непознато. Извинявам се за шумовете отвън, но вратата ми е отворена. Нещо наистина ново. По отношение на тази нова идея и ново решение, което ви предстои в работата тази седмица, така необходимо е да не прибързвате. Да бъдете малко по-обрани, така понякога да сложите бариери около себе си, да не споделяте идеята, която имате, така малко да се заключите, малко да се затворите и да не прибързвате, пак казвам. Внимавайте тази седмица с хората около вас. Могат да ви въведат в някаква лъжа, измама, манипулация, да ви обещаят неща, които така или иначе няма да се състоят. Доста лъжи могат да ви наговорят. Доста така интриги зад гърба ви. Да има заговорничене. Нож в гърба. Но пък така пазете се. Необходимо е наистина да се затворите в тази ситуация. В работата ви тази седмица, така един крал жезли, рак, риби или скорпион, човек, който е много добронамерен към вас. Смятам обаче, че при тази добронамереност така не е съвсем чиста. Може би изпитва някакви любовни влечения към вас. Така има едни мисли за някакви така по-интимни отношения, с вас. Но наистина един крал така на чашите, който изпитва чувства и това е точно, както казвам, в работата ви. Още за работата ви тази седмица. Нещата смятам, че ще ви се получават добре. Новата идея, новото развитие, новото решение, което ще вземете, така ще доведе до едни по-добри перспективи за вас, по-слънчеви. Нещата ще се случват от само себе си. С каквото се заемете, така ще ви се получава, без да влагате много усилия, без да хабите кой знае колко много сили. Работата ви тази седмица. За други така през тази седмица може така да ги споходи идеята за това да си тръгнат от работното място. Така толкова да им дойде до гуша, толкова да вече да няма на къде, че така да преценя, че край, тръгвам си, оставям всичко зад гърба си, ще търся нови перспективи.
Картите обаче ви казват, че това ще бъде така грешно решение, ще ви доведе до депресии, до състояния, в които няма да може да спите, до притеснения, до нерви. И така, ако имате един човек около вас, който ви дава съвети да сте по-търпеливи и този човек изпитва чувства към вас, е ваш любим, по-добре така го послушайте, не прибързвайте. Така или иначе нещата ще се подредят по правилния ред. Справедливостта ще възтържествува тук. Въпрос е на време, въпрос е на търпение. Трябва да бъдете малко по-умерени, защото нищо, което така прибързано решите и действате и така тръгнете и изоставите, няма да доведе така до нищо по-добро за вас. Така, това е за работата през тази седмица. Сега ще сменя колодите и ще видим каква ще бъде седмицата за хората, които гледат това видео в любовен план. Намислете си човека, разбира се, за който питаме. Ето го. Той е в момента, в който казах да си го намислите, излезна. Ето го нашия император. Човек, който е доста властен, доста куравосърдечен понякога. Много обича неговата дума да се чува. Много обича нещата да се случват по неговия начин и по никакъв друг начин. Има винаги точен възглед за живота и смята, че неговия възглед за живота е най-правилният. Истински император, човек, който иска да властва. Каква ще бъде седмицата в отношенията ви с императора, който излезна сам тук, дойде при нас. В любовен план. Ще трябва да проявите сила. Ще трябва да проявите сила, да бъдете стабилни, непоколебими. Всяка една ситуация, ви казват картите, която се създаде между двамата, имате уменията и силата и възможностите да се справите с нея. Без значение какво ще ви поднесе той. Без значение как ще ви го поднесе. Вие сте силна, говоря в женски род. Разбира се, ако случайно има някой мъж, който гледа, моля, обърнете го в другия съответния род. Но вие сте силна. Вие сте жената, която може да укроти, може да се справи, така може да укроти лъва тук в императора. Преди да направите нещо, мислете. Това и го казах и от началото в подредбата за работата. Не прибързвайте, бройте до няколко, преди така да кажете нещо, преди да направите нещо. Най-вероятно човека не ви излиза от главата, даже никак. Това се отнася и за него. Непрекъснато мисли за вас. Дори така да има някакво разстояние между вас, чисто физически или чисто ментално, вие сте в неговата глава, той е във вашата. Така, мислите ви се срещат някъде там по пътя. Какво ви предстои тази седмица с човека, за който мислите, с императора? Смятам, че така някакво нещо ще ви зарадва, нещо може да каже, нещо да направи, което така да ви направи толкова лека и въздушна, нали, чак да скачате от щастие. Ще трябва да работите в отношенията си с него за стабилността в тези отношения. Ще трябва да положите още усилия, както вие, така и той. Стабилност може да постигнете, но трябва още време да олегнат нещата, както и пак казвам, работа в отношенията ви, в компромисите един към друг, така в опознаването един към друг.
В любовта тази седмица така може да се замислите за нещо ново, да погледнете някакви нови перспективи, да очаквате нещо. А дали ще получите това, което очаквате? Нека да видим. Смятам, че да. Смятам, че да. Така дори в момента да сте си дали малко гръб един на друг. Между вас има чувства, между вас има споделеност, между вас има истински чувства. Така че смятам, че през тази седмица, които от вас очакват среща с любимия човек, с императора, ето го тук, така ще се появи този император, ще се видите, ще се усещате, ще се докосвате. В тази седмица ви очаква така едни стабилни чувства, една работа в отношенията и желая ви много търпение, защото ви имате силата да се справите. Това беше неделното ни видео. Смятам да ги направя, както казах, регулярни и да ги правим всяка неделя в работата и в любовта. Благодаря ви, че бяхте тук при мене днеска. Това е канала Питай Тарото. Моля ви, харесайте, коментирайте, абонирайте се за канала ми. Ще ви бъда много благодарна. До нови срещи!